Семейство Ваш са любители на къмпингуването и обикалят света със своя кемпер. За първо лято ще го направят с малката Лора. Имаме пълното спокойствие и тя иска да каже нещо. И най-удобното, което като човек пътува с бебе, че не трябва да постоянно да пренася багажа от колата до хотела и обратно. Този начин на пътуване е най-близо до природата, тъй като не се сблъскваш с тълпа туристи и отделно дава свобода и много повече удобство, защото това си е абсолютно хотел на колела. Ретрокемпер, произведен в Швейцария, в една единствена бройка, беше атракцията на фестивалното изложение в Бургас. Той е произведен 1969 година, 55 години. В това автентично състояние, движение дори, разполага вътре всичко необходимо за къмпингуването. Именно 70-те години на миналия век се смятат за началото на къмпингуването. Българското Черноморие има много дълги традиции в къмпингуването и ние от първите къмпинги в Източна Европа са естествено по Южното Черноморие. Има наистина достатъчно хубави места, където може да се къмпингува. Така наречените биваци, които правят, аз също не съм им почитателка. Община Бургас предлага и кемпър стопове, които се намират точно до наши атракциони. Примерно туристически комплекс Ченгенескеле, от постоянките в Ченгенескеле, както и Крайморие и Сарафово има позиции за кемпери. Има и обособено място за посетители с собствени кемпери и каравани. Който няма, пък може да си наеме за лятото на цена от 200 до 250 лева на ден.